Възрастните хора винаги са ме впечатлявали. Често те носят у себе си спомени, които обществото отрича. За България това е валидно в особена степен. По време на тоталитарното господство на Комунистическата партия, цялата страна е един гигантски затвор. В него има по-малки затвори, където противниците на режима са изолирани, изтезавани и унищожавани. Този филм е посветен на тези хора. Софийски централен затвор. Тук бях килия номер 9, 7 като смъртен. Сега ще ви покажа сега. Знам, че сега са от две килии са направили една. Да раздели си за всяко единични. Да, има туалет, че има всичко. Така, че то... Нов стил европейски, но все пак си е затвор. Едно време пускаха 62 човека на 2 минути тичане. И връщане за 2 минути с кофър и тубата за вода. Да, ама можеш да се представиш на 4 дупки 64 кляка. Всички ние свързваме лятото с плаж, море, време прекрасно и горещо и още не. Това е много далече от... Не, вие не можете да си представите как беше преди. Едната килия беше съвсем гола, с цимент или бетон. Нищо. Нито вода, нито туалетна, нито отопление, нищо. Keine Toilette, keine Heizung, nichts. През октомври месец 1954 година бях останал сам. И влезе и надзирател Васил Здравков, много известен, жесток садист. Отваря килията и вика, ще го цитирам точно: абе, гад с гад да ти еба майката, да си му мислял по-рано. Твоята е свършена, приготви се. И ми дава едно листче и молим да се отпиша вещите. Жалки трудовашка униформи, царули, нищо. Какви вещи имаш? Мислех си, сега ми остават. Никой не се е върнал да каже колко време остава. Към си 20 минути, 40 минути. Как става? Къде отиват? За родители си. Това е прочутия филм напред-назад си. Какво ли не си помислих? И около 20 минути отваря килията си, викам край. А той вика, абе, гад, оплашили се и са хили. Хили са, като да го кажа. И затворя. Георги Сараиванов е бил хвърлен в затвора, защото укрил германски войник. Георги Константинов, защото взривил статуя на Сталин. А Янко Янков, защото поискал да се съблюдават правата на човек. Те са осъдени в процеси, на които съдиите, прокурорите и адвокатите едва ли са нещо повече от роботи в предварително програмирани дела. Неправовата държава разрушава живота на десетки хиляди, за да сплаши целия народ. Пазарджишкия затвор. За около няколко денонощие ни настаниха между 16 и 18 човека бяхме. Всички тогава, за да спим, трябваше да спим на пода, на цимента. Тези легла ги нямаше, но почти всички спяхме ето в една такава ситуация, без да можем, защото един до друг, без да можем дори да клекнем, за да можем да спим.
Тогава само цимент и то гол цимент. Прозорците няма стъкла. Мисля, че и в момента няма стъкла. През зимата влиза надзирателя и плисква 1, 2, 3 кофи вода. И тъй като навън е минус 20-30 градуса дори температурата, водата замръзва. През нощта човек спи на това. През всичките 6 години, през които съм бил в затвора, аз съм виждал скъсан вестник, който случайно ми е даван от някой криминален. Имаше един старшина Делчо Милев, който многократно ми е казал, за мен казва, ще ми бъде много по-трудно да изпиша по документация, за да не ми търсят двата чершафа, в които ще бъдеш убит, след като те убият. В килията срещу мене беше един от водачите на Земеделския съюз, Евтим Арсов, който имаше туберкулоза на червата и страхотна язва, и който беше поставен на същия наказателен режим, на който бяхме и ние. Даваха някакъв боб, който трудно се сваряваше и който предизвикваше кръвоизливи и в стомаха, и в червата. Поставен пред този избор, той избра смъртта и вътре имаше черги, нали, всеки един от нас. Разплете чергата си и от нея приготви лъжи, което качи на прозореца и така се обеси. Вечерта, когато минаха на проверка, надзирателя отвори вратата и само каза: защо бе, Евтиме? Затвори я веднага, прекратиха проверката. Трудово-възпитателен лагер Белене. Това нещо отделно имам и погребно, така, кожата,